Иван Раподолски от Варна, брой 28 Томе Пачовски, брой 3 Горан Комов, брой 6 Тома Кълча, брой 10 Атна Каша, брой 16 Никола Григоров, брой 18 Драган Чера, брой 19 Токанес Камарджунян, брой 20 Томан Никола, брой 21 Евгений Нова, брой 14 Руан Филипе Павлов, брой 9 Дамир Мояшев, ръководната зависимите играчи, брой 90 Филип Пачевски, брой 8 Стефан Стефановски, брой 14 Дарко Палковски, брой 22 Филип Ивановски, брой